Ние успяваме заедно да преследваме и постигаме мечтите си. Нека стоплим сърцата на нуждаещите се от помощ и подкрепа. С вяра и милосърдие, с внимание и грижа да подкрепим всеки в нужда. Нека новата година донесе на всички сънародници, където и да са по света, мир, любов и благоденствие. Честита нова година! Жив и здрав! Сега почва. Аз почва кимна. 1, 2, 3, 4,